ме боли, колко много курви ти ги съсипа. Май. Николино, ти си моето руйно вино. Удри му сега, кажи им ти на всичките, колко си палава. Николино. Ще те убия. Ще те убия. Имате записани в YouTube, ще пише. Ай, направи се как се трябва, идиот. Някой път дяло се лява в мен да го ева. Не знам какво правя да го ева. Това ако не го кажа в YouTube, аз ви да не знам. Качеш в YouTube. Аз видя ли ма в YouTube? Ще го намерят. Чаци! Аз не. Чаци! Сега ще слагаме ли една пак? Да, я сложим само една капата и другата няма да я слагаме. Дай ми молив. Молив ми. Дайте ми молив. Там има молив. Иво, Дайте ми молив. добирайте. Не трябва молив. Що трябва да се тормозим с молив? Аз ще го това да тане. Айде. Ай стигай ти. Кромбаха. Истинската бира. Пияниците фанаха да правят банята. Всичко е право под контрол. Вече мога да спора и да влея в конфликт с почкаджията. Това да е право почките са криви. Да влезем в конфликт с почкаджията. Това да е право почките са криви, ако има някъде нещо. Гаранция слагам. В конфликт ли влезеш, направо? Направо в конфликт влизам, в битка. В штрес, направо. Направо нали знаеш питбулите, като ги пуснат един срещу други, докато един не изпадне в скреч, няма такива. Да, аз не изпадам в скреч. Скруч. Дай там някаква отбърка рулетка. Дай отбърка някаква рулетка да ти казах. Толкова, какво ме гледа така? Толкова. Там не рием, там на тешон дета. Ти си... Моето руйно вино. Малко има и срам. Дай гаш. Малко има и срам да жена, не чу това. Аз съм скрупа. Тя жена ти къде ще ли пък си безкръпен. Дай сега, къде е та... Внимателно. Дай там. Кое е там? На средата. Точно така държи. Уважаемо госпожо, ти стигаме милости, не си снимаваме. Айде, диги ли това? Все се ми мал жени в този живота на толкова качен жан, като моята не се ми мал. Аз за това се обожавам. Леко вратата, леко, ленче перваза. Мани тази такова бе, толкова сега включил. Мани се прие тази печка. Проблем точно с такова това не е защото. Това си е добре нощно. Не помощи си, защото ти бъде отзад. Къде ще ляга? Че има стъпки по тавана. Госпожо, стих и мамио, изнервяш ме